Голяма новина имам за вас. Каква? Помните ли едно време как пукали по 3 дена? По 5 дена? Някога даже и по една седмица. Как няма помна, Иване, всичко помна. Но това аз като се напия, нищо не помна. Щом не помниш, поле, а че е било е. Мужикайте, пак да направили такъв запой. Как ще стане тази? Някак. Едно време ставаше работа. Ама жените ми я знаят номерата. Сега не знаят кой ги излъчим, бе. То не е само той. Ами къде? Не мога да заседим тук на беседката, да нагледат всичките. Ще помислят за околица. Спокойно, Всичко е измислено. Спаска днеска заминава за 10 дена на село при майка си. Завлече и Георги. И била западнала и си навехнала копитото. И сега Спаска ще я гледа. Ще се опукаме у къщи. Ай, да, спръч.